Есенната оран в землището на село Разград, област Монтана, при земеделски производител Рали Рангелов върви според очакванията му. Близо 3-те месеца суша в района създава грижи на стопанина и затруднява обработките. Има обаче и ниви, на които оранта е много по-лесна и почвата не е така сбита, както на други места. Обяснението е само едно – природният биостимулатор – амалгерол. Рали Рангелов го прилага вече 5-6 години и твърдо е убеден. Амалгерол прави чудеса със структурата и плодородието на почвата. Намираме се в землището на село Разград, община Вълчи Дръм, област Монтана. Днес е 7 ноември. В продължение на 3 месеца не е валяло въобще дъжд. И искаме да ви покажем структурата на почвата. Както виждате от картината, почвата е структурирана, или този шиш, който го забиваме, влиза на 60-70 см, което е изключително много при тези условия. Това се дължи на употребата и третирането с продукта Амалгерол 2-3 пъти на сезон, който прави почвата да бъде много по-лека за обработка, за оране и с много повече въздух и с много по-добри качества. 4-5-6 години аз вече използвам Амалгерол всеки сезон. Най-важното е да се отбележи, че разхода на гориво намалява с 20-30% за тези години. Орали сме с 2 литра, с 2 литра и 100 и 200, са ореме с 1,5 литра, 1,6 литра. При третирането с Амалгерол растението преодолява всички стресове. При мен не е имало градушка, нали, нямам такъв блок, но съседите използваха Амалгерол и растенията се оправиха и придобиха същия вид. Аз имам наблюдения от слона пролета през април месец. Слоната беше почти унищожила царевицата и слънчогледа, които бяха много малки. След третирането на третия, четвъртия, петия ден вече растенията стават свежи и растежът им е бърз и видим. Тук сме на едно наше поле в същото землище. Както виждате, структурата на почвата каква е, е тук. Шишите се забива почти до края. Преди малко бяхме на едно друго поле в същото землище, което не е третирано с Амалгерол. И структурата на почвата и урането е съвсем друго. Няма нищо общо едното с другото. Ще ви покажем и нови наши полета, които ги обработваме. Там структурата на почвата ще видите. Там шиша въобще не може да се забие. Той се забива много трудно и на не повече от 20 см. Намираме се на едно поле от 1200 декара. Третирано е Амалгерол последните 5 години непрекъснато, по 2 пъти, по 3 пъти на сезон. И както виждате, шишът, с който пробождаме да видим колко може да влезе в земята, влиза някъде около 50-60 см, като се отчете, че 3 месеца не е валял абсолютно никакъв дъжд. При третирането с Амалгерол растението става маслено-зелено, растежа му веднага се вижда, на конкурентите си остава бледо-зелено, с каквото и друго да го третират. Има един бърз растеж, което е най-важното. При засушаване, при непрекъсната употреба на Амалгерол, примерно през когато е непрекъсната суша и са високи температурите, Амалгерола прави така да държи растението в една постоянна зелена фаза. Рано на пролет, когато има слони, април месец, когато излиза растението, имал съм проблеми с състояние на царевица, на слънчоглед. При едно третиране с Амалгерол, след 3-4 дена ефекта видим и растението е тотално на 100% здраво и продължава вегетацията.